Какво е финансовото състояние на държавата? Какви рискове крие влизането на България в еврозоната? След стъпването на Тръмп в Белия дом и временното прекратяване на военната помощ за Украйна, каква е позицията на Възраждане? Говори председателят на политическата формация Костадин Костадинов. Здравейте, господин Костадинов. Нека започнем от там. Какво е състоянието на бюджета в държавата? Не е добро. И това го каза самата финансова министърка. За първите 3 месеца се очаква дупка от близо 4 милиарда лева, а по принцип се говори, че може би общият размер на недостига е от порядъка на 18 милиарда. Такъв огромен дефицит, какъв се очертава, ние не сме имали от времето на хиперинфлацията от 1997 година. Стана ясно, че ще изчакаме с еврозоната и че министърът на финансите Теменужка Петкова няма да иска конвергентен доклад. Възраждане е доволно ли от това решение? Аз не знам всъщност дали това е решението, защото днес, буквално часове след като Теменужка Петкова излезе и го каза, че няма да се иска конвергентен доклад, Бойко Борисов, който може би в качеството на говорител на правителство, излезе и каза, че февруари месец правителството щяло да иска конвергентен доклад. Аз не знам как е възможно това обаче да стане, защото ние не отговаряме на условията. Имаме много висока инфлация, която ще стане още по-висока от края на януари месец. Имаме огромен дефицит и честно казано, ако решат да искат нещо подобно, то ще бъде единствено и само ако се опитват по някакъв начин, фалшифицирайки данни, да ни вкарат на сила в еврозоната. Това ние от Възраждане няма да го допуснем. Аз днес за пореден път заявих пред българската общественост, че ще извадим народът на война. Ако трябва, директно, категорично го заявявам. Ще подпалим тази престъпна управленска шайка. Защото целта е не толкова вкарването на България в еврозоната. Целта е да бъдат откраднати едни между 50 и 74 милиарда лева. Това е буферът на валутния борд, който е резервът на управление емисионно на Българската народна банка, от който може би около 20 и няколко милиарда ще отидат в Европейска централна банка, т.е. те автоматично ще бъдат изхвърлени от българската хазна и ще бъдат изпратени във Франкфурт, но другите 50 милиарда ще останат на пряко харчене на българското правителство и ще бъдат откраднати. Това ще бъде най-голямата кражба в историята на 14-вековното съществуване на